Днес ще ви покажа едни много бързи масленки, при които няма изрязване, няма формички, няма колички, събирания на тесто и така нататък. Ще направим едно маслено тесто, в половината ще сложим какао, ще го навием на руло и просто ще го нарежем много бързо и много лесно. Приготвила съм си 150 грама меко масло, а тук има предварително премерени 135 грама захар. Слагам ги вътре. Следващото нещо, което трябва да добавя, са 360 грама брашно или 3 чаши брашно. Трябва да се сложат 30 грама какао в половината тесто, само че първо ще го измеся и след това ще отделя половина. Както ще видите, стана една много силно трошлива маса, което означава, че брашното е в повече. Сега с истината е, че съм ги позабравила малко тези, тъй като скоро не съм ги правила. Това са любимите ми масленки от моето детство. Те се наричат бисквити саламбо. Имахме вкъщи една книга, мисля, че се казваше "Сладките на Добрина". И тя беше вътре. След много години отново успях да я намеря в интернет и си я записах. Сега, след като стана така трошливо нашето тесто, ще сложим или малко мляко, или едно яйце. Аз ще сложа едно яйце. Тестото продължава да е малко трошливо, затова ще му сложа и малко прясно мляко. Ето, вече стана едно чудесно тесто и половината от това тесто го махаме, а в другата половина ще сложа 30 грама какао, е около една супена лъжица. Така, и ето сега имаме две половини, едната с какао, едната без какао. Сега ще си разчистя работното място и след малко ще ви покажа как ще ги разточа и ще ги навия на руло. Вече сме готови. Поизмесвам малко бялото тесто, защото то седи по-неизмесено спрямо какаото. И го разточвам на една кора. Тъй като ще бъде руло и ще бъде по-така продълговато, ще гледам кората ми също да е по-продълговата. Ето една кора стана. Тук ще доизмеся какаовото тесто, на което няма да добавим брашно, защото искам то добре да се залепи за другото тесто. И какво ще направя? Направо ще го размачкам и ще го разточа върху другото тесто, тъй като ще ги правя на руло и така ще стане по-лесно. И когато съм сигурна, че са абсолютно добре залепнали едно за друго, ще ги навия на едно стегнато руло. Това руло трябва хубаво да го понатисна, за да може да се залепят хубаво двата слоя и никъде да не се отделят. Ще го стисна леко, ще го лекичко завъртя ето така и ще го пъхна в хладилника, за да стегне и след това просто ще го нарежа на филийки, които ще изпека. Бързо и много лесно. И разбира се, рецептата е изпълнена с пълнозърнесто брашно. Ето, може да го видите, стана едно чудесно руло, което сега ще пъхна в фризера, за да стане по-бързичко. Ще го увия в стреч фолио и след 20 минути то ще е достатъчно стегнало, за да мога да го нарежа на филийки. Нашето тесто е вече готово. Ето, доста твърдичко е станало. Така. И махам фолиото, което му бях сложила. И ще го нарежем на филийки. Сега аз реших да го режа с ето този уред. Тъй като той го реже изключително правилно. Ето как изглеждат нарязаните бисквитки. Малко по-дебелички трябва да ги правите, за да не станат прекалено твърди. Ето. И така караме до края на тестото. С този уред е изключително удобно, тъй като с нож обикновено почва да се изкривява тестото и става много неудобно.
Това така или иначе си е резачка за тесто. Средната дебелина за една бисквитка е около 3-4 мм. Ето, ще ви покажа колко са дебели. Ето две много красиви бисквитки. Ето колко са дебели. И така нарязвам до края цялото тесто. Защо става бързо и лесно? Защото не се налага събиране на тесто, точене, месене и прочее. Просто позамразявате малко и режете. За да съм съвсем честна, когато изключително много ме мързи, го замесвам или само от бяло, или само от кафяво тесто. Правя го на едно руло и го режа. Ако обичате по-хрупкави бисквити, част от тях може по-тъничко да ги нарежете и после да ги препечете. Но тъй като моите бисквити, които в момента правя, са за малкото бисквитено чудовище, ще гледам да са по-мекички, малко по-дебели. Взимам си предварително подготвена готавичка с моето любимо многократно фолио и просто ги подреждам ето така, близичко едно до друго, близичко едно до друго. Мисля, че ако така правилно си спомням, е за около 2 тавички дозата. Така че ще трябва и втори път да се подредят. Колкото и да ги наблъскам близо едно до друго, не мисля, че ще успея да събера толкова много бисквитки. Това са нашите прекрасни бисквити Саламбо. Сега ще ги сложа на 180 градуса в фурната за около 10, може би 12 минути и после ще ви покажа когато са готови. Ето, това е резултата от нашите уникални пълнозърнести бисквити Саламбо. Ето как изглежда и една бисквитка счупена. Те са перфектни и много вкусни. Да ви е сладко!